Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Roblox, където ви гарантирам, че ще се пръснете от смях. Преди да започнем обаче, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. И разбира се, основната новина днес. Започваме стримовете за този месец, като от 16.00 започваме в Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието. Ще играем GTA и може би нещо друго ще видим, зависи как съм настроен, ще гледаме компилации и така. Елате и да се забавляваме. А сега, приятно гледане! Добър ден, кажи ми ти! О, играме някакъв мод с лед. О, майко, кракен ли е това? Аре, да ми помогнеш да вляза, защото не помня как името на сервера. То няма и майко! Това е брутално, човек! Въй! Има ли място за мен? Не знам дали има място за теб, обаче... Тойът звер ще ни изяде! А, влязах... Ай! Сапа на тази страна. А, що не ми е на голям екран на Роблокса? Защото трябва да си го включиш на голям екран. Ииии, ще ни изсипе! Чай са, на къде? Добре. Останахме трима. Чай да те намаля, ти не си нормален. Двама. Газ. Умри, бе! Той има прасенце за приятел. Идеално от тази страна сме. Не успя да... Не. Е, Саш умре. Газ! Не става, бе! Не се предава тая гад. 2 секунди! Добре, аз той спечелих на вау. Влизам. Това е толкова лесно, а те половината ще умрат. Разбира се, аз не успях да вляза на време, сега ще имаш 2 мода преди мен. Не! Той го сгази кола. Добре, аз сериозно ли тичах само напред, почти оцелях. Намека си! Опала! Изи! Виж го, язовеца! Той е язовец. Ще му... ти казвам. Ти бах ти лошия. Гледай го как се движи, искам да го махна той язовец веднага. Той се отваря уста! Що летиш, бе, имаш крака! Ти се радвай, че има супер сили. Това не са супер сили. Чай сега, какво ще стане? Какво се прави тук? Той ще ни атакува! Как? Какво? Защо? А, трябва... Чакай! Не знам как! Моля? А, о боже, това ще е... О! Няма да игра, а чакай. Имаш... Викам си, умря първи, брат. Брат, аз не разбрах, смисъл, какво се случва. Чакай, бягай! Плюе ни! Виждам, че ни плюе. А, сега ще ни намери ли ще ни бие? Уцели го! Какво намери ще ни бие? Ударих го! Къде ще хапнеш сега? Беги, монстри, беги! А. Почва пак да плюе! Този път повече! Оле-ле! Подскачай! Доджвай, монстър, доджвай! Добре, аз не съм уцелен май нито един път. Аз май веднъж. О! Много силно шиба! Не, удари ме! Не, ще ме! Ще ме захапе! Брат, как получи това последното, сериозно ли? Няма да снимам Roblox, визит майка. Не, стига, бе! Е, хубаво! О, хубаво, бе, брат! Изкапания прозорец са отворили, бе! То май ще ни победи обаче. Не, аз се прецаках, оцели ме. Оцелен съм. Удри! Ох, браво! Унищожихме го! И се залепи на екрана. О, не, какво е това? Да, избери си бързо. Отивай на тази, където е посочена. Тук. А тя ще се върти! Нали знаеш, че ще се върти, трябва да запомниш коя е. Ай, сега ще не се смият. Аха, елементарно е, сега ще виждали елементарно. Аз я следя просто, аз се върта заедно с нея. Е, да, и аз това правя. Брат, това ще е супер лесно начин, сега какво? Е, сега ще видиш какво, сега ще умрат половината, защото не видяха. Оле, зависи. Така. Окей. Чакай сега. Това ще е супер елементарно. Така ли?
Добре, айде да видим. Лошо ми става, брат. Ай на мене. Лошо ми. Чакай, чакай, то все още е лесно. То всички са тука, между другото. Сега ще виж като стане по-бързо. Този път се розвали, нито един не умря. Така. Чакай да си приготвя мишката за въртене. И аз също. Добре. Да, всички ли го познахме отново, бе? Искам само аз да спечеля. Махай се, Василя. Накрая, накрая. Накрая май... ще стане проблемното. Трима сме! Чакай, брат, моята мишка не ми е удобна да се хвана и да върта бързо. Е, сега тук си брал лайката. Аааа! Аз май го загубих. И аз го загубих. Да, не можа да си. Не знам, аз мисля за това да заложа. Брат, това ще е супер елементарно. Ами... моля ти се... Аааа! Чао, не бе, аз лекам. Чао. Стига, бе! Няма да направя никога клип, бе! Никога, бе! Не дей, бе, брат! Ти още как го следя това? Не знам, аз типа ти го загубих. Ма сей, готов ли си да загубиш? Да. Първи ще го стигна, нали знаеш? Не, няма. На паркура няма кой да ме бие. Особено на робот. Освен мен. Умрях. Умрях! Няма да игра, левкам. Знаеш ли какво стана? Мръднах се изкапаната мишка да погледна назад. Не осъзнах, че още държа дясно копче, просто се изхлузи. Не, до сега не съм го играл. Как бе? Моля, може да се катеря. Беше ти бъгнало. Чакай, какво става? Ма чакай, не ми е бъгнало, това не съм го играл преди. Може ли ми е бъгнало, ако такова? Да, това е яко, бе. Това е доста яко. Яме кой ще стигне първи. Оп, оп, оп. Аз май съм най-отпред за момента. Сериозно ли? Моля те, давай монстре, мога да мина Васил. Сега ще видиме, де. Пак, паднаха един път. На ледно от окото. Айде, готово, горе съм. О, не, не, защо го направи? Добре, ще успя за поне за времето най-вероятно да стигна. Няма да играя! Защо? Това последното не мога да го направя там с колелото зъбното. Що? Това е елементарно. Не мога! Не мога да го разбера кога да го оцеля. Защото бързам да го мина преди тебе. Не го минах дори. Аз паднах додолу между другото след трети фейл. Така... Okay. Айде на бомбички! Вътре. Човек, моите драконски глави се мандърсат като ненормални. Аз съм бомбата. Чакай! Внимавай! Миналия път не ти се получи много много. Миналия път ме предаде от 10 км, брат. Бум! Той умря. Предадах я последната секунда, човек. Ма ти ли беше, бе? Не, не, не. А, тука е, тука е, тука е, тука е, тука е, бягай! Внимавай, а, мале как си я прехвърлиха. Не знам как работи това. Бум! Това замина. Добре. Аз се махам въобще от всякакво... Аз не съм пак. ...вещества. Този се отказа, този се отказа. Айде! Да, а то си я взе! Аааа, то се прецака! Да, виждам го той! Все едно левитира човек! А, чакай се едно, той си левитира. Дори когато ме следва по принцип си левитира. Не, предаде ми я! Окей, на мен ми... То ми я предаде пак, аз бях на 10 км. Това е по-зле от Иванеха, няма бе брат. Няма да игра Roblox, това беше. Така че на всички фейлове, просто няма да получи на Roblox. Бум! Ти не разбираш. Последна бомба. Колко е малумно това. А, аз дори не бях близо до този отново. Не! Даде ми я. Твар. Вземи я, бе! А, дадох му я. What? Окей, спечелих. Не знам как. Да. Никога не съм го играл. Чакай сега. А, къде е моя? А, с клавиатурата, с клавиатурата си. Трябва да събирам обръчи, да. Еми, започваме след 3. Няма фърх фърсън. 2, 1. Айде, да търсим Немо. А брат, това обаче е странно! Аз го изпуснах тоя. Много ми е странно, аз не знам къде е. Да, и аз. Взех такова. Ама то какво пише бе брат? Ей, ще ти щупа клавиатурата! Нали, той навръчно го прави. Внимай бомбите. А това го изтървах. Аз съм мини, внимавай. Колко точки си? Мини. Не знам. Пише ти долу в ляво. Не мога и да видя, защото съм се концентрирал тежко.
Тежко съм се концентрирал, не мога да видя. Това го взех. И това го взех. Така. Я да видиме. Мале, аз не си знам героя къде ми е. Умрете, бе! Аз си сложил так, че отгоре, защото свети доста ярко в жълто. Къде си, Васе? Чакай! Уцелих 10 секунди. Това не успява да го взема обаче жълтото. Добре, еми, айде, това беше. Ей, с еднакви точки сме, брат! Чакай, вишме. Падна. Така, сега пътя ще светне, отдалечи си камерата на Макс и просто гледа откъде ще почне. Аз съм направил. Аз съм направил, ама... Аре бе! Чакай, на къде светне, аз не видя. Ето насам. Стой са. Чакай, ма светне пак. Да. Напред беше май. Не видях кое беше. Добре. Така, ей! Сега тук напред. Така. Давайте! Май напред. Май! Напред беше. Айде. А, минах. Нали значи тук е само един печелившия? Тук май беше напред. Хайде още малко. Само един е печелившия, мога да не стигне времето. Аз го запомних. Не! Обърка го! Аз не го видях до там. Почвам да научвам накрая. Видях, точно на последното рискува, брат. Защо на мен, защо? Вау, както ви казах, имаше наистина много забавни моменти. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар. И да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!